Здравейте, аз съм Hexsandbox и днес ще играя моднат Survival на Minecraft. Модовете, които използвам, ще бъдат написани в description и сега започвам. Не знам какви са тези работи. Spawn Hobbiton Hole. Spawnfish 64. Мисля да взема често. И факлите ще ги взема. Така. Оп, там има змия. Във водата има рибки. Даже и гора има. Са две гори. Но да се върна към планината. Тук нещо не се чувствам в безопасност. Ще си направя къща по-нагоре. Ще видя какво е това Spawn Hobbiton Hole. Мисля, че превежда нещо да спална дупка на хобит. Нещо такова. Няма проблеми. Сега ще го проверим какво е. О! Това беше неочаквано. Вътре има хобити екстра. Супер. С някакви стайчки ще ги отворя така вратите. Отворени за по-лесно. Много странно. Тук има нещо. Доста странни печки. Уоу. Това с тортия. Храна. Що ли взех? Нищо. Тук ще го оставя. Сега поне няма да се налага. И тези другите работи си ги оставяме и тук в този част. Опа, имам с 3 ябълки. 2 пъти Apple. Не знаем как. Или не знаем защо. Така, той ще ходи малко дърво да посъбера. Но първо ще спя. Така. Отивам да посъбера малко дърво. И после ще ходя малко да копая. И това стига долу. Даже не вярвам, че това е възможно. Защото малко е невъзможно толкова. Толкова нависоко. Оп. И това ще убия. Момичка. Има някаква змия, която май ще ме нападне. Ще я убия. Оп. Поезън на ме. Добре да избягам. Оп. Убих. Кобра снейкек. Опа, не. Това не мога да го щупя. Щупих го. Ще си ги запазя тя. Яйца. Я плъх. Този ще ме налети. Не ме налетя. Браво. Какво ли дърво да събирам? И аз не зная.
ще събера на тези цветенца малко. Ще събера от двата вида дърво. Какви сте сларви, бе? Оп. Опа. Ма тигърче. Значи може да има и голям тигър. Не съм в безопасност. Оп. Това кон ли е, да? Съм се изорвал. Нещо ги избива тези. Оп. Ето ти кокошка. Яйце. Да носи спад. Ама се спална кокошчица, ама не се спална кокошка. Опа. Ще си взема и ще събера малко кола бинс. И моят Хобитон Хол всъщност не знам защо ми го дава от началото този Хобитон Хол. Ма сигурно от мода. Пък да ми дава и 64 спаун, 64 яйца да спаун на риба. Малко вероятно, но не се знае. Добре. Така. Ей, тук и това дърво се обира. Нищо. Ходя към къщата си. Опа. Това е моят пръв видеоклип. Ако не ви хареса нещо, може да го напишете отдолу в коментарите. Няма да се обидя, защото първият ми клип няма да го харесате. Знам. И аз си признавам, че не съм, че съм още аматьор в това. И опа. Това малък тигър, що не го изпана да го изнесе, обаче много кръв ми взимат това изчадие и ме уби. Много кръв взимаш този тигър. Не като говорим за тигри. Ето ти още 3. Аз не беше да го нападна майонзи. Опа. Този майка мен идва. Сега пак го налети. Знам, че съм направил голяма грешка. Но не ме налетя. Поне малки. Ако не ме гони, няма да се очудя. Тикви. Аз по-бързо малко се придвижвам към моя Хобитон Хол. Оп. Стай ще за тук е. Ти помяра. Сега да не се хвърля назад. И как си знаех. Оп. Как може да скочи точно тук върху мен? Еми... Ще видя дали ще мога да си взема итемите. Ма нещо да помисля малко. Така. Може пак да ме налети. Ма... Ей, тук също ще вляза. Ще дойде и тук до прозорчето да видите каква хубава гледка имам. Малко мъглива и с това ще приключвам първи епизод на моето приключение. До скоро!